Нека мене, не мога снимам да се сгърбя. Баш тяк. Живо до него не е, гледай го от тебе. Опа, си стала нещо на страна. Бах ти мозък пътна за вентилатор. Де загубил го? Светлина. А? Чакай, че камерата настрани. Не се вижда. Там да някакъв пути, да много време лице!